Здравейте, мили хора, аз съм Алекс от NP Music Production и заедно с Константин Асенов, който монтира това видео, искаме да ви покажем една сесия на албума Михаил Йосифов и новините в джаза. Искаме да надникнем малко в цялата сесия на целия албум, за да ви покажем някои особености на нашата работа в студиото. Преди да ви пусна каквото и да е, искам да направя оговорката, че вие го чувате без мастеринг, няма мастер. Само за нуждите на това видео съм подал 6 децибела буст на мастера, което е само единствено за добрата чуваемост на настоящето видео. Т.е. вие го чувате без мастер. Самата мастеринг сесия е в Wavelab и тя има отделни корекции за всяка песен. Чуйте малко. You have to hold her gently and break her heart with a song. Combination, I found the cure for my despair. Then suddenly I was left speechless. И така нататък. Разбира се, ние ще сложим линк с издаденото аудио в Spotify долу под това видео в YouTube. Преди да обърна отделно внимание на това как са организирани инструментите, искам да обърна внимание на самата сесия. Вижте колко добре организирана сесия. Целият албум нареден в една сесия с темпотрак, който темпотрак ние сме наредили от оригиналните аранжименти в Sibelius с MIDI експорт и MIDI импорт. Като след като наредихме формата на всички парчета в сесията, повикахме музикантите да сме сигурни, че всички темпови отклонения са адекватни към тяхното изпълнение, което ще бъде на живо. Ето, например, чуйте това ритардандо. Talks about good mood
абсолютно всички темпови отклонения ние договорихме с музикантите, т.е. направихме една брейнсторм сесия преди самите записи, да сме сигурни, че всички темпови отклонения са вярни. След това вижте, имаме си трак с Song Markers, които също така винаги са от първо време. Това е така организирано, за да може, когато експортваме временни миксове за музикантите, те имат нещо да досвирват, да бъдем винаги в синхронизация между тяхните файлове и нашата сесия. И сега, нека видим в барабаните какво се случва. Ето, например, първата песен. Сега обърнете внимание, че ползвали сме тригери за ударната секция, за които тригери ние сме използвали Groove Agent 5. Ето го Groove Agent 5. И специално ето тази каса, която всъщност звучи страхотно. Използвали сме също и Superior Drummer. Ето, например, тази каса, която тя малко по-агресивно звучи. И разбира се, както се досещате, в един албум няма как с една и съща каса да бъде озвучен целият албум. Затова различните песни сме избирали различен тригер и на кика, и на снеера. Т.е. за целият албум, вижте колко много автоматизация има. За целият албум може би 4 или 5 снеера и 4 каси сме използвали. Обърнете внимание, че няма компресия върху оригиналния трак на кика. Чувате ли как плува цялата му динамика? Като той усилва, и това нещо е запазено като подход. И заедно с тригера звучи интересно, защото хем е запазена динамиката на оригиналната каса на Ивайло Манев, в случая, който е изпълнител в този албум. Хем имаме тази консистенция, която имаме от тригер канала, който е напълно изравнен. Сега да обърнем внимание какви плагини сме ползвали върху ударната секция. Може би трябва да ги селекна първо. Те не са никак малко. Тук отваряме една скоба, че сме записали 3 броя overhead. Единия overhead е с широки overhead ride hi-hat сме го кръстили. Това са 2 кардioидни микрофона над дръмсета. Като звучи ето така. Overhead AB. И Overhead XY, който аз много държах на него, защото този XY е всъщност роден T4, поставен много ниско над барабаните, и този сигнал от този микрофон сме ползвали най-вече там, където барабанистът свири с четки, да можем именно от този overhead да получим присъствие в звука. И сега да видим плагините, които сме ползвали на ударната секция. Така, имаме Kickout. Много често, т.е. не много често, а почти винаги всъщност, Multiband Envelope Shaper е може би първото, към което сягам, когато процесирам каса, защото го използваме едновременно и като Envelope Shaper, и като EQ. В случая тази каса има нужда просто от малко атака в областта до 150 Hz. Много често обирам и релиза, но тук просто нямаше нужда, защото този дълъг релиз, който имаше касата на Ивайло, много добре пасна с звученето на албума. Затова релиза тук не е обиран. Само имаме буст
на атаката в областта до 150 Hz. И втория плагин, който имам е M-Auto Align, който всъщност в случая е сложен в група Bass Drum 1, служи за да ни даде фазова адекватност, не знам дали така да го наричам, с микрофона Kick In. Това е звука от касата вътре, записан с Boundary микрофон на T-Bone. И двата микрофона заедно звучат ето така. Да, забелязахте ли, че заради това, че не сме ползвали компресия на касата, никаква, абсолютно никаква компресия, всъщност има динамиката. Но това, което дава консистенцията е сигнала от тригъра и ето ги трите сигнала заедно. Имаме консистенцията от тригъра и динамиката от оригиналното изпълнение, плюс фазова съвместимост между kick-out и kick-in. Сега да видим какво се случва с снера, с барабанчето. Имаме снер топ, снер ботъм. Точно за това парче, тъй като Ивайло свири с много тремоло, трака на снер ботъм ни е адски важен. Адски важен, за да може да чуваме пружината, да може да чуваме детайла от това тремоло. И обърнете внимание, че тригера всъщност по време на този грув, който е с тремоло, направо сме го махнали. Тригера започва от там, където реално Ивайло започва да свири бит. My boy, if you need a woman's love. Чак от тук. Да. И обърнете внимание, че този тригер всъщност е има доста перкусионен върб в случая. Това е групата, която използваме за кратък върб на барабани, за което сме използвали Percussion Studio Preset на Reverb Pro Air на FabFilter. You have to treat her nice, so nice. И така, на томовете преценили сме, че няма нужда от тригер и именно за това, защото нямат тригери, именно за това томовете вече имат компресия. Използвали сме Vintage Compression на Steinberg с включен пънч и auto релиз. Както и не можахме да минем без гейт. Имаше нужда от гейт плюс Better Maker в случая на 6 кГц. Обикновено за томове ползвам 10 кГц. Сега тук сме преценили, че 6 може би е по-добре. И на оверхедите сме използвали Kirchhoff EQ с буст над 1 кГц за повече brightness. Ето тук имаме автоматизация и то, защото в този XY, там където Ивайло е свирил с четка и там където сме имали нужда от повече презенс, ето като например в тази песен. Тук за това латино имахме нужда оверхеда да е по-светнат и за това той е автоматизиран тук с този буст. Сега по барабаните още много би могло да се говори, но видеото ще стане твърде дълго. Затова преминаваме към перкусията.
И вижте, имаме си цял един фолдър с перкусии, цак, с автоматизации, с живи перкусии, с оверхедни тракове, с перкусии записани с семплер. Насето Попов записа с той има един Roland Drum Pad машин, с която машина, например, записа ето тези конги. Това не са истински конги, това са записани с този Roland Drum Pad, както и ето тези. При реалните перкусии особеното е, че записахме с Bear Dynamic директни микрофони, плюс Austrian Audio използвахме за Room. И всъщност тук подходът е, че добавения кратък върб от наша страна е само на рум микрофоните, не на директните. По този начин запазваме директността, атаката на перкусията, така че да звучи наистина директно, но в същото време чрез рум микрофоните, потопени в рум реверб, и им подаваме дълбочина в контекста на този албум. Да отворим баса. Да, тук имаме интересен подход, защото Калина Андреева записа баса всъщност с един басет. Ние така го кръстихме басет, не знам всъщност дали е басет, но много прилича на инструмента, който използват латиномузикантите в латиномузиката, и те му викат басет. Калина му вика портативен контрабас. Сега не знам точно какво е, кой се ще сложи снимки от тази сесия, но реално този басет, да го наречем условно басет, акустично всъщност не звучеше с кой знае колко ниски фреквенции, т.е. нямахме кой знае колко много бас в звука. И за това се наложи да запишем всъщност от сигнала с DI-Box. И той въобще този басет е така оптимизиран, че да звучи окей от електрониката си. И тук подходът е следния. Записахме на един стереотрак. В левия канал записахме DI сигнала от баса, а в десния канал записахме сигнала от микрофона. Този микрофон ни трябваше за да хванем перкусията от пръстите, да хванем въобще усещането на изпълнителя, да имаме малко снепинг, нали? Но в никакъв случай нямаме ниски в сигнала от микрофона. И тук подходът е следния. Имаме един gain adjustment между, в случая това е сигнал от DI, това е сигнал от микрофона. Вижте, тук съм го намалил с 6 децибела, тук съм го дигнал 5 децибела. След което има един соналксис, това тук е много важно. Забележете, от 218 Hz надолу сигнала е моно. Това е да сме сигурен, че няма да има каквито да е фазови извращения под 220, защото обърнете внимание, режима е mid-side. Това, разбира се, погледнато от към всеки един учебник по тон режисура е абсолютно тотално сгрешено, защото това не е никакъв mid-side. Но защо го правим така? Използваме сигнала от електрониката като mid, сигнала от микрофона като side, обръщаме сигнала от микрофоните ляво и дясно с обърната фаза, но заключвайки под 220 Hz да е в пълно моно и да е абсолютно моносъвместим. Да, тук сега е интересно. Ето аз го проверявам за моносъвместимост. Абсолютно моносъвместим.
И обърнете внимание колко широко всъщност звучи баса така направен. Той няма никаква реверберация, но звучи супер широко, без дори да сме ползвали room микрофони. И въпроса защо го записваме на един трак, защото е много удобно за едит и за манипулация, а не, например, на два отделни трака. Нали, да имаме един директен, един room и така нататък. Върху баса също така сме сложили track spacer, който е в зависимост с канала kick-out, т.е. когато имаме каса, баса в ниските фреквенции леко е потискан. Специално в контекста на това парче, това е направено с бърз релиз, 30 милисекунди, за да може все пак баса да играе ролята на, как да кажа, оцветена тонално каса. Айде така да ги кажем, за да могат да бъдат по-компактни. По време на сесията сме експериментирали и с Airbus, нещо, което музикантите не харесаха върху баса. Аз исках да има повече дълбочина, но това не се хареса, затова се отказахме. Изключене. Окей, китарите са записани вкъщи от колегата китарист и ние сме действали с симулации, което е за мен винаги по-лесният вариант, освен в случаите, когато китарист няма собствен звук с собствена амп система. Когато си има негово кубе, негов си звук, тогава предпочитам винаги да си запиша китарите с неговия екипмент, с звука, с който той е свикнал да се чува и с който хората са свикнали да го чуват. Когато това не е така, е по-добре заедно да вземем решение и да си играем с различни симулатори. Тук сме използвали Guitar Rig Jazz Amp за някои ритъм фигури и за някои сола сме използвали Amplitube. Amplitube и то Jet City Amplification, който за блуз на нас с Косио много ни харесва. Мисля да не се ограничавам, да не се задълбаваме повече върху китарите. Брас секциите, ето например тук е интересно да разгледаме брас секциите в латино парчето, даже само тук ще ги разгледам. Чуйте браса как звучи. Я да го чуем без реверб. Окей. Вижте как е процесиран саксофона. Записан е mid-side с Austrian Audio. И имаме пак контрол на гейна между mid канал и side канал. След това имаме mid-side encoding. И забележете, панорамата тук е вече върху процесирания mid-side сигнал. Тоест, аз имам един път доза между mid и side. Тоест, контролирам саксофона колко да бъде позициониран в стаята, колко да е близо и колко да е отдалечен. Аз мога да го отдалеча с това нещо. Предположим, че саксофона е някъде тук в панорамата в ляво. Вижте сега. Това е сайт сигнала, а това е директният сигнал. Така, и ето е комбинацията между двата. И при двата тромпета подходът е абсолютно подобен. Между другото, този плагин
Sonalxis, един много стар плагин, на който не можах да намеря истински заместител. Понякога използваме енкодера на Voxengo, който е free и е много хубав. Ето го. В случая точно на това парче ми беше по-удобно да използвам Sonalxis, защото е по-елементарен. Параметрите, които ми трябваха за тази песен в Sonalxis отговарят повече на това, което ми трябва, защото тук имам mid-gain, side-gain, mid-pan и side-pan, което за това парче ми беше по-удобно да панорамирам ето с тези бутони. Само искам да видя дали нямаме някъде брас процесиран с Voxengo. Не, навсякъде в албума сме процесирали с Sonalxis Midside Encoder. Ето, например, тук. Съм с теб, няма значение, дори и в мрачния ден. Вижте колко интересно е поставен браса вътре в помещението, когато ги има тези сайт канали. Чуйте го без реверб. Чувате ли? Имате го усещането, че те са вътре позиционирани вътре в стаята. Чуйте? Сега ще махна въобще сайт канала. Ей, така, директно го махам. И ги пускам ляво-дясно само с мид канал. Така, озвучени само с директни микрофони, те нямат контекст, т.е. вие нямате усещане за стейдж. Нали? Когато го имате сайт канала, можете да манипулирате точно това усещане за контекста в рума, в който са поставени. Окей, и да видим какво сме правили с пианата. Всъщност нищо. Траковете, които имаме, много добре сме подбрали блендите, които нашият колега пианист свира, но ето тук, например, сме използвали фейзер само за солото. Я да видим. We talked about good movies and... Това всъщност не е соло, ами е момент, който отличава пианото от акомпаниращото пиано. Тук има малко по-водеща част и сме ползвали фейзер. Сега да погледнем вокалите. Лъчо. Какво сме ползвали на лъчо? Отново започваме с in phase. Това е gain correction между двата канала. Отново записан на два канала. Само че тук вече нямаме в никакъв случай нямаме mid-side или каквото и да е. Ами имаме избор между два микрофона. Вокалите в този албум са записани с Blue Bottle и Blue Bottle, който минава през Tube Funkenberg преамп с компресор на Pro VLA 2 с сменени лампи. Това е единия канал, това е десния канал. И левия канал е записан с AKG 414 през преамп ISA 828. И всъщност този in phase в случая използвам, за да си избирам кой от двата микрофона с кой преамп предпочитам. Тези два микрофона, записани с различен преамп и с различен драйв, с съвсем различен път на сигнала, така да го наречем. Единият път е лампа с драйв, с компресия, с още драйв. Другия път е изцяло транзистор. AKG 414 референтен микрофон. Преминаваш през чист преамп като ISA. И ето вижте на гласа на Лъчо, например, как звучи ламповия е бета, транзисторния е алфа. Чуйте как звучи с бета.
refrain. И чуйте същата фраза с другия микрофон. And here's the refrain. Много измамно. Значи ламповия трак дава драйв в ниските среди, в плътния обем, а AKG 414 през ИСА прави нещата малко по-ясни и малко по-тънки, като че ли за тази песен, за този глас са преценили, че с ламповия драйв звучи малко по-добре. Друго, което сме ползвали на вокала е леко отварен 40 кГц. Това този така наречен Airband, който всъщност е извън човешката, извън слухови диапазон на човека, но алгоритъма на това EQ, на Plugin Alliance е такова, че то всъщност променя по някакъв начин обретоновете и около 20K, и около 10K. И за мен това е най-добре звучащия плагин, когато говорим за добавянето на така наречения Air Gain. Друго, което сме ползвали е Sibilance Control и за тази песен малък деклик на AirHix. Общо взето това са плагините върху всички солови вокали. Отделно от това на групата на соловия вокал имаме Console One плагин, който ползваме само за да може да контролираме да го контролираме с конзолата, но всъщност на конзолата няма нищо прикачено като процесинг. Ето го всичко изключено. И Airvox 8 dB Boost и още един Sibilance Control. Значи имаме двоен Sibilance Control. Това съм го ползвал, за да се подсигуря, защото вижте тук Air Gain е доста 6 децибела. Значи хем искам вокала да е светъл, да звучи хубаво и ясно, хем в никакъв случай да не изкачате Ч за С и така нататък. И затова ползвам два пъти Sibilance Control. Един път на самия трак, който всъщност е различно настроен за всяко парче, защото всяко парче си има отделен вокален трак. Ето, ако погледнете цялата сесия, вижте тук лида е на друг трак с различни настройки. Добре, да видим в бек вокалите какво се случва. Ето тук, например. Ven, si tú quieres bailar, ven conmigo. Y si tú quieres gozar, yo estaré contigo. Ето, например, един мъжки глас. Имаме low cut филтър под 126 Hz. Имаме отново in phase, защото всички вокали са записани с два звукотехнически тракта, лампов и транзисторен. Ето тук, например, много се личи, ако превключим между двата. Ето вижте мъжки глас с ламповия драйв. Само да махна ревърба още веднъж. И ето го транзисторния. Отново сме избрали ламповия. И в Channel Strip сме сложили Vintage компресия. Забележете колко много, 12 децибела компресия. Това е адски много, но в бек вокалите това абсолютно работи. Няма проблем. И драйв от магнето, който е с High Frequency Adjustment 5 децибела, зараден презенс на вокалите с ограничение между 800 и 5 кГц, т.е. общо взето в вокалната в областта, в която вокалите имат презенс, точно там магнитото е с буст. И в контекста това звучи така. Si tú quieres bailar, ven conmigo. Y si tú quieres gozar, yo estaré contigo. Bailar, gozar, bailar, gozar. Обърнете внимание колко стегнато звучат бек вокалите. Един път това се получава, защото използваме много компресия.
Втори път, обаче, нали, ако не ползвахме гейт, може би между всяка една фраза щеше да се чуе доста от околния шум. Вижте, има включен Noise Gate. Да видим всъщност какво ще стане, ако го изключим. Чувате ли? Чуват се дъхове, прослушвания от слушалки, мляскания. Всичко това изчезва. Gozar. Bailar. Gozar. Que el tiempo se para. Bailar. Volar con el viento. Gozar. Apreciar el momento. Bailar. Con el mar de frente. Gozar. Y las estrellas brillando. Bailar. Toda la gente baila. И така, за да завърша с хубаво настроение това видео. Така ще ви пусна тук. Май, че имаше един трак с такива импровизирани възгласи, да ги наречем, може би. Ще ви го пусна за настроение и ще пусна този трак да се просвири до край. Да, то беше в папката с прекусите. Окей. Ето го. Специално за това парче записахме такива, Мишо и Велека записаха трак с такива рандъм виканици, за да създадат настроение, но всъщност този трак не се чува директно, той се усеща само подсъзнателно.